Здравейте, аз съм Кико от WebSEO.com и това е моето второ видео, в което ще покажа как можем да управляваме нашия WordPress сайт и как да добавяме съдържание в различните секции на нашия WordPress сайт. Вие като администратор на сайта си е много важно да знаете как става това нещо. То е много лесно, тъй като WordPress е проектиран да бъде ползван от хора, които не винаги имат задълбочени технически познания. Като в WordPress имаме, да ги наречем, два основни начина да добавяме съдържание, макар че не е точно така, имаме и други възможности, които след малко ще обходим. Като все пак основните са две. Едното е публикации, а другото е страници. Публикации е подходящо предимно за, да речем, за новинарски секции, в които редовно публикувате съдържание. Например, новинарска секция или блог секция във вашия сайт, или която и да е секция, в която редовно има някакви обновления, докато страници е по-скоро предвидена за статично съдържание, като например условия за ползване, някакви юридически неща, условия за връщане на продукти, условия за доставка, политика на поверителност, форма за контакти и така нататък. Като нека първо да отидем в публикации, кликваме върху лентата за публикации и сега не се отваря самият интерфейс на WordPress, като в тук можем да видим първата статия, която WordPress по подразбиране създава за нас. Когато влезем в нея, горе можем да видим нейното заглавие, под нея можем да разгледаме съдържанието, което е добавено, и тук да въвеждаме, да избираме в коя категория да е нашата статия или да добавим нова категория, например, ако сме магазин за електроника, можем да добавим какво? Да добавим смартфони, примерно. Или като нова категория, така. И да изберем нашата статия в коя категория да бъде. Вижте колко удобно от тук динамично да си създаваме. Тук можем да въведем какъв да бъде URL адресът на нашата статия. Може да е да речем Здравей свят, примерно. Тук имаме други възможности. Можем да въведем етикети на самата статия. Това е много полезно, когато искаме да отличим определен брой статии по някаква характеристика. Например, ако пишем статии за различни смартфони, да речем една част от нашите статии може би да бъдат за Apple, например, или за Samsung. И искаме тези статии да ги отбележим. И така, когато потребителят влезе в някоя от статиите, и когато кликне върху Apple или върху Samsung, което ще се визуализира в самата статия, той може да види всички статии, които имат този етикет, тази лепенка. Въобще е много удобно. Тук можем да си качим картинка на самата статия. Ето, тук преди си играх с логото на Disney. Писахме една статия за Disney. Можем да си качим това нещо или нещо друго. Тук можем да въведем някаква извадка по подразбиране. Това е когато искаме някаква част от нашата статия да се показва в интрото на статията. Това е нещо като интро на статията. Тук можем да си маркираме, да си вземем някаква част от статията. Така, кликнах някъде, където очевидно не трябваше, и да въведа тук. По този начин, когато видим в изглед категория съответната статия, ще се вижда ето това нещо, а цялата статия може да бъде разгледана, когато потребител кликне върху бутон прочети повече. Тук можем да разрешаваме дали да има коментари или да махаме коментари, а това е позволяване на пингбек и тракбек. Това е много полезно, когато искате с друг блогър, който ползва WordPress или система, поддържаща същите възможности, да си обменяте, да речем, аудитории, да си обменяте трафик. Така че препоръчвам ви да прочетете по тези теми и да прецените дали това е полезно за вас. Оттам насетне, когато сме готови, кликваме върху обновяване на статията и можем да разгледаме. Разбира се,
Разбира се, ние можем да добавяме тук и различни други неща. С последните промени в WordPress стана изключително лесно да се добавят нови параграфи, изображения, аудио, да се добавят различни общи блокове, вложени елементи, като например вложена снимка или видеа, или пък джаджи, или пък други неща, които имат, които са важни за вас. Например, YouTube видеа, нещо много, много често срещано. И ако отворим, например, YouTube, YouTube и искаме да си пуснем някакво клипче на Майкъл Джексън. Ето, наречем това нещо. Така. Don't overcomplicate your trading. Hey guys and gals, my name is Jason Bond and I'm the founder. Така, можем да си копираме URL адреса на съответното видео и да си го поместим тук. И кликвайки върху бутона вмъкване, вече видеото се визуализира. А тук можем, разбира се, да го подравняваме това видео в дясно, да си го оставим в центъра, да го подравним в ляво, да изберем тази опция с разширено подравняване. Това е неточен превод на български език, но сега няма да коментираме това. И въобще да правим супер интересни неща. Ето и тук има блокове, можем списъци да си въвеждаме, например списък с не знам, томати, краставици, сок от зеле и така нататък. Въобще WordPress ни дава една огромна гъвкавост и огромна леснота. Може да си сложим линкче към сайт за краставици.com. Така, това нещо вече е линк. Можем да си форматираме. Тук в настройките, мисля, че в настройките на документа някъде имахме възможност дори да сменим цвета, фоновия цвят на цялата статия, или може това да беше в настройките за блоковете. Да, това е в настройките за блоковете. Ето фонов цвят, цвят на текста. Въобще е супер удобно. Ето за този блок да видим имаме ли такава възможност. Не, това е списък. Това е параграф. Тук не съм сигурен. Така че вие можете всъщност да си разцъкате различните опции, които WordPress предлага, и да направите това, което е важно за вас. Ето този блок, можем да му сложим сив фон, можем да му сложим червен цвят на... Хайде да цъкнах ли го? Червен цвят на текста. Нали? Ето и тук също можем да си правим всякакви такива интересни нещица. Така, въобще супер, супер интересно е и значително по-лесно, отколкото в предходната версия. Обновяваме статията, ако искаме да я видим, кликваме и се отваряме, за да видим какво точно сме направили. Я да видим какво сме направили. Така, тук ми е статията, тук са ми блоковете, това ми е картинката за статията, форматирането, Майкъл Джексън с неговия невероятен талант. И така, другото, същото можем да правим и през страниците. Отиваме на страници, кликваме върху добавяне на нова страница и оттам насетне можем да правим много, много интересни нещица. Тук, както виждате, липсва възможността да... Всъщност добавена е възможност и за разрешаване на коментарите. В по-старите версии на WordPress мисля, че това липсваше, но тук дори в страниците можете лесно да ги включвате, без да пишете, без да се налага да редактирате страницата page.php, която отговаря за визуализацията на страниците в WordPress. И така, това е нещото, което исках да ви покажа тук. В следващото видео ще говорим за джаджите. Благодаря ви!